ХИВ, хуманен имунодефицитен вирус, е ретровирус, който поразява имунната система, като атакува и унищожава CD4+ лимфоцитите, вид бели кръвни клетки, които играят основна роля в имунния отговор. Намаляването на броя на тези клетки прави организма податлив на опортунистични инфекции и злокачествени заболявания. СПИН, синдром на придобита имунна недостатъчност, е крайната клинична фаза на ХИВ инфекцията, характеризираща се с силно отслабен имунитет. Без лечение, ХИВ прогресира до СПИН средно за 10 години, но това зависи от индивидуалните особености на пациента. ХИВ – биологични характеристики. ХИВ принадлежи към семейството на ретровирусите и подгрупата на лентивирусите. Това означава, че вирусът има бавен прогресивен ефект върху организма. Генетична структура. Вирусът съдържа две копия на едноверижна РНК, която се трансформира в ДНК с помощта на ензима обратна транскриптаза. Основни протеини на вируса: GP120 и GP41, белтъци, които позволяват на вируса да се прикрепи и проникне в CD4+ клетките. Реверсна транскриптаза, ензим, отговорен за превръщането на вирусната РНК в ДНК. Интеграза, внедрява вирусната ДНК в генома на заразените клетки. Протеаза, участва в създаването на нови вирусни частици. Механизъм на предаване. Основните начини на заразяване с ХИВ включват: сексуален контакт. Вирусът се намира в сперма, вагинални и ректални течности. Незащитен анален секс носи най-висок риск поради полезното разкъсване на лигавицата. Кръв и кръвни продукти, чрез поделени игли, нестерилни медицински инструменти или преливане на заразена кръв, рядко срещано днес в развитите страни. Вертикално предаване, от майка на дете по време на бременност, раждане или кърмене, ако не се прилага антиретровирусна профилактика. Фактори, които увеличават риска: съпътстващи инфекции като гонорея, сифилис или херпес. Повредена лигавица, рани или възпаления. Прогресия на ХИВ инфекцията. ХИВ преминава през следните етапи. Остра инфекция, първите 2-4 седмици. Вирусът бързо се размножава и достига висока концентрация в кръвта. Симптоми: висока температура, фарингит, лимфаденопатия, мускулни болки, обриви, но често инфекцията може да протече асимптоматично. Латентен период. Продължава години, без значими симптоми. Въпреки това, вирусът продължава да унищожава CD4+ клетките. СПИН. Броят на CD4+ клетките пада под 200 на микролитър, нормално 500 на микролитър. Развиват се опортунистични инфекции и злокачествени заболявания, като пневмоцистна пневмония, криптококов менингит, сарком на Капоши, туберкулоза. Диагностика на ХИВ. Серологични тестове. АРИСА, ензимно свързан имуносорбентен анализ, открива антитела срещу ХИВ. Уестърн блот потвърждава наличието на антитела. Молекулярни тестове. ПСР, полимеразна верижна реакция, измерва вирусната РНК в кръвта, което е особено важно за ранна диагностика. Бързи тестове. Тестове, които използват капка кръв или слюнка и дават резултати в рамките на 20-30 минути. Проследяване. CD4+ клетъчен брой отразява степента на увреждане на имунната система. Вирусен товар, количеството на ХИВ в кръвта, измервано в копия милилитри. Лечение, антиретровирусна терапия. АРТ е стандартът за лечение на ХИВ. Включва комбинация от лекарства, които действат на различни етапи от жизнения цикъл на вируса. Основни класове медикаменти. Инхибитори на обратната транскриптаза. Нуклеозидни, зидовудин, ламивудин. Ненуклеозидни, ефавиренц. Инхибитори на протеазата, ритонавир, лупинавир. Интегразни инхибитори, ралтегравир. Инхибитори на фузията, енфовирти. Ефекти на АРТ. Потиска размножаването на вируса до недетектируеми нива. Възстановява броя на CD4+ клетките. Намалява риска от предаване на вируса до 96%. Превенция. Медицински стратегии за превенция. Предекспозиционна профилактика. Прием на медикаменти от рискови групи, например хора с ХИВ-позитивни партньори. Постекспозиционна профилактика. Терапия, започната до 72 часа след възможно излагане на ХИВ. Безопасни медицински процедури. Използване на стерилни игли и инструменти. Превенция при сексуални контакти.
Превенцията при сексуални контакти е основен елемент в борбата срещу разпространението на ХИВ. Тя включва няколко основни подхода. Използване на презервативи. Ефективност. Презервативите са доказано най-ефективният начин за предпазване от ХИВ и други полово предавани инфекции, ППИ, ако се използват правилно при всеки сексуален контакт. Видове презервативи. Мъжки презервативи, латексни, полиуретанови. Женски презервативи, по-рядко използвани, но също ефективни. Чести грешки, неправилно поставяне, използване на презерватив с изтекал срок на годност или съхранение при неблагоприятни условия, в топлина, директна слънчева светлина. Ограничаване на броя сексуални партньори. Намаляването на броя на сексуалните партньори значително понижава риска от контакт с инфектиран човек. Дългосрочните моногамни взаимоотношения с ХИВ негативен партньор са ефективна стратегия за превенция. Редовно тестване. Хората, които са сексуално активни, особено тези в рискови групи, трябва да се тестват за ХИВ и други ППИ поне веднъж годишно. Тестването преди започване на нова връзка може да осигури спокойствие за двамата партньори. Превантивна терапия. ПрЕП, предекспозиционна профилактика, препоръчва се за хора в риск, като лица с сексуални партньори, които са ХИВ позитивни. Лица, които често имат незащитен секс. Членове на сексуални общности с висок риск, например мъже, които имат сексуални контакти с мъже. ПрЕП се приема ежедневно под лекарско наблюдение. ПрЕП, постекспозиционна профилактика. Започва се до 72 часа след възможно излагане на ХИВ, например след незащитен секс с партньор със статус на ХИВ, който не е известен. Терапията продължава 28 дни. Лубриканти. Използването на лубриканти, на водна или силиконова основа, може да намали риска от разкъсване на презерватив или нараняване на лигавицата, особено при анален секс. Ваксини и лечение на други ППИ. Лечения за полово предавани инфекции като сифилис, гонорея и хламидия трябва да се извършват своевременно, защото наличието на други ППИ увеличава риска от заразяване с ХИВ. Ваксините срещу хепатит Б и човешки папиломен вирус, HPV, също играят роля в сексуалното здраве. Избягване на алкохол и наркотици. Употребата на алкохол и наркотици преди или по време на секс може да доведе до вземане на рискови решения, като например отказ от използване на презерватив. Образование и комуникация. Провеждане на образователни програми, насочени към младежите, за разбиране на рисковете и начините за предпазване от ХИВ. Честна и открита комуникация между партньорите за техния сексуален и здравен статус. Заключение. ХИВ и СПИН са глобални здравни предизвикателства, които изискват както научен, така и социален подход. Развитието на медицината, особено в областта на антиретровирусната терапия, дава възможност на хората с ХИВ да живеят дълго и пълноценно. Въпреки това, борбата с разпространението на вируса остава наша обща отговорност. Ключовите стъпки в тази борба включват ранната диагностика чрез редовно тестване. Антиретровирусното лечение, което не само спасява живот, но и намалява риска от предаване на вируса. Ефективната превенция, базирана на информираност, безопасни практики и достъп до профилактични средства като ПрЕП и ПЕП. Намаляване на стигмата и дискриминацията чрез образование и подкрепа на засегнатите. Всеки от нас има роля, като индивиди, професионалисти или членове на обществото, да допринася за информираност, състрадание и активно участие в усилията за ограничаване на ХИВ.